Защо крадохте тези устройства? Нямаме пари. То се говори, точно. Знаеш ли, че е опасно, че може да дерайлира влака? Викат хората за нас да вземем. Към него се обърни. Точно. Люман. Защо краде? Аз не му да кажа. Да каже Люман. Люман да каже. Аз не му да кажа. Го да. Момчета, защо крадохте тези устройства? Не сме ги крали. Хванали са ви? Какво са нафанали? Нищо не са нафанали. Знаеш ли, че влака може да дерайлира? Влак не работи, изобщо не работи, той е развален, те го развалят там. Как има? Аварират там влакове. Те го развалят цели около лоза. Това не е основание да крадеш. Кое е основание? Мога ти кажеш друго. С каква цел ги развихте тези устройства? Ги развихме и ги намерихме там. Не ги развихме. Те бяха извадени там и не ги взимаме. То за 15-20 минути не хванаха. Не бяхме цял ден там. Що не кажа, че имал там желязо и не отидахме там. Момент само. Сега, слушай, госпожа. Додахме събален тук да вадим търфези. Багера копаи. Багера. Или подай тях, един мустакат вземаме на тях бричка. И даже отденка на ЖП гарата има едно барче. Вземаме на тях една бричка. Този го почерпи, кехемена. Люман. Той го почерпи една бира с очела. Идва човека от зимница. Той няма вина. Ние нямаме вина. Ма хванали са ви полицаите? Ама той сега. Според тебе сега. Според тебе. Виж го да видим. Той нещо. Как може? А къде мислихте да го занесете това? На Сурищни сурови. На пункта. Къде да го продадем? Но то не е ваша собственост. То е собственост на БДЖ. Тук сме малко грешни, ама... Ако има работа, няма да направим тези работи. Не помощ ще получаваме, не нищо.